можеш да ме видиш. Дишам пропан бутан, когато извадя двата ножа. Викай ми сам докан, казвам ти две думи и си ходиш пак на срам. И колкото и да говорим, пак си сам. От сега нататък наричам и лирически кан, защото отвътре съм от злато изкован. Изгубени хора бродят и с различни измерения, други лежат да затворят без основателни обвинения. България за жалост е пълно с кретения. Всеки ден виждам копия на Андрея и Анелия. Дебеля се подиграва на слабия, защото не яде. Замислете се, що сега сме на това дереже. Колко години наред криза си ни ебе и няма скоро да се оправим. Положението е зле, даже киселото ни мляко вече е пълно с букуци. Политиците са атлети, обществото група куци. Наредили се един до друг, курви и педали. За стотики на 60 годишен ще правят кавали. Надеждата, че скоро ще се оправим, вече умряли. Горили пламъка още в душите ни едва ли. Свикнахме вече с факта, че няма управия. Всеки гледа харабия, очак да бие чекия. На улицата гие поредната умряла мастия. За истинските рапъри хората питат кои са тия. Децата не учат, към успеха няма интерес. Ще споделя един разговор, на който попаднах днес. Ако се разправя в урока, брат, иди да си нямам. За кого оставам? Брат, аз ще избягам. Миаре, идвам с тебе. Ще метнем нещо класната. Да, е, за кова са мислите, ама и се има за опасната. Смешни гамени, с сексове изкривени, с фондите ни правят промени, с зъби като мантинели. Мислят, че са снежно бели, ама са пикняно жълти. Може да не изглежда така, ма аз не съм зъл тип. Просто реалист, не се правя на непокист. Може да съм вреден точно като детски глист. Хайде, пробай се да поемеш то лирически фист. Посягаш и ти да удариш, guess what you miss. Интригите от живота са неотлъчен елемент. Ако искаш това, приеми като неизлъчен сегмент. От наявката дългия, за всичко по-малко. Не се сравнявам с него, що ще изглежда твърде жалко. Не се опитвам да копирам, просто давам мнение. И нека тая песен бъде мое истинско отражение. Забраниха пуженето и оставиха гей парада. А заради кое от двете питам, България пропада. Цял тон грешни решения, том с неизказани мнения. Често съм ставал свидетел на некоректни отношения. Дразна се, когато някой се изкаже неподготвен. Когато в мен до автобуса застане някой да бил потен. Фаст кефир по цял ден, въпроси, целящи драма. Замисли се, Фейсбук сигурно има и твоята мама. Не съм длъжен на никого да давам обяснения. 54 реда, никакви извинения.